Освен подмяната на настилката, се ремонтират тротуарите, сменя се и осветлението. Ремонтът на булеварда включва и подмяна на трамвайните релси. За първи път се използва нова, иновативна технология, обясни заместник мета по транспорта Евгений Крусев. По-различното при тази технология за релсовия път е, че тук се изпълнява един подложен бетон, който реално изпълнява функцията на основа и самия релсов път, релсите са захванати, всяка релса е сама за себе си, реално, и с благодарение на тази по-голяма гума, която е в около самата релса, при една евентуална смяна след няколко, примерно след 15 или след 20 години, не е необходимо да се разкъртва цялото платно, асфалтовата настилка, бетоновото легло и така нататък. Само гумата се изрязва, релсата старата се вади, слага се новата, уплътнява се и така пътното платно не се пипа, а пък реално релсата се сменя за в рамките на часове. Участъкът е с дължина 400 метра. Ремонтът струва 2 милиона лева. Активно се работи и по други възлови точки на София, обясни столичният кмет. Обектът, който представлява най-голям интерес за всички на практика, това е Орлов мост. Там се работи много интензивно. Вече е положена мрежата, стоманената мрежа и в другия участък. Предстои асфалтирането, изчакването отново 48 часа, така че най-късно неделя сутрин трябва да бъде изцяло освободено от движението, като там добавихме към задачата на изпълнителите и частичен ремонт на булевард Евлоги и Христо Георгиеви. Знаете, големите коловози, които от автобусите се бяха образували. На практика той е частичен, но е в доста голям участък, така че надявам се и там също да се подобри движението. От днес общината обяви процедура за закупуването на 20 напълно електрически автобуса. Очаква се първите електробуси да започнат да се движат по софийските улици от до година.